Христо, как се запали по тази тема екологична архитектура, енергийна ефективност, устойчива архитектура? Това са различни термини, но да кажем най-общо какво запали твой интерес? Всъщност се запознах с устойчивата архитектура на всички тези международни събития и не само, и в университета по архитектура в София. Добре. Като темата става все по-актуална и належаща. И в началото ми се струваше като някаква формалност, нещо досадно. Това е интересно. Да. Обаче, нали, като задълба малко човек, си дава сметка, че това е нещо, което човек прави от много дълго време. Нещо, ако щеш вечно, да се грижи за това да му е топло, проветрено, светло, абсолютно, комфортно и така нататък. И всъщност е, може би, отправната точка към добрата архитектура. След като си се погрижил за телесните си нужди, оттам нататък може да се вгледаш в теми от друг порядък. Да, това е интересно, което споделяш всъщност като студенти по архитектура, и аз имам сходен опит. Човек иска да направи нещо много впечатляващо, като дизайн, като морфология, т.е. формообразуване, като цялостна архитектура, но всъщност има такива изследвания, правени много пъти,